Да, какво значи дали съм доволен? Да, нали всички осмелени за футбола би следвало да се концентрираме върху това, което с течение на обстоятелства имаме и се очертава два мача, доколкото разбира можем да са пред собствена публика и да си изиграем добре картите. Това ли беше най-добрият вариант? Два домакински мача срещу не да, чак толкова силни отбори. Това по-добро не виждам, освен някой да не вкара головите. Ето, имат добра основа, победиха със самочувствие, имат си добър анализатор, доволни са от всичко това, което е свършено последния лагер. От тук нататък те са на ход. Да изберат правилните момчета и да могат да се сбият това, което винаги сме си говорили на терена, да решават мачовете, не извън терена. Да мечтаем ли за европейско първенство? След като го има, този шанс задължително е, според мен.